Здравейте, може ли да ни обясните за вашия пчелин, колко коши ръст, малко, дали го определяте като малка пчеларска ферма или пък голяма, от кога се занимавате и какви предизвикателства имате? По принцип се занимавам от 2010 година с пчеларство. Това ми е основният пчелин, имам още два пчелина. Единият е в Набучин проход, а другия е Ботевградско. Системата Дадан Бланд е на всичките Дадан. С дълбоки дъна, мрежести изцяло. Карника изцяло. По принцип бявам карника и последните години имам и от дефа. А как решихте точно тази система да използвате точно тези пчелички? По принцип ми е лесно за работа. Не ми е основна работа това. Макар че с 150 семействата имам си друга основна работа и това е като любителско. Не може да се каже, че е промишлено, защото е малко. Има пчелини с много повече. А бързо ли възприемате новостите и ако отидете на обучение, веднага ли прилагате или изчаквате други? По принцип се стараем да сме в крак с технологиите. Дъната са изцяло мрежести. Гледаме да вкарваме нови технологии и за прашец, и за отглеждане, и за като лекарства, всичко. Интересуваме се и четем най-вече. А какви продукти произвеждате? Не, произвежда мед, пчелен прашец и пчелен клей. Произвежда за сега. Майки си права само за мен. За моя пчелин произвежда мед. Конкуренция имате ли? Конкуренция винаги има. Пазара е голям, страна е голяма. Има място за всеки, стига да има желание да се развива. А как предавате знанието си на други поколения или пък на вас как ви е предадено знанието? Още от едно време си имах, така да се каже, мерак за пчеларството. Занимавал съм се и с други неща, но си ме влечеше към пчелите. Аз ми беше. Записах на курсове, си завършил. С това се занимавам. Тоест не е Но и доста любов влагам. Значи, не е толкова икономически интерес. Тук трябва да има и любов. Ако само търсим икономически интерес, отдавна да съм приключил нещата. Тоест при вас не е като наследствен бизнес, наследствен? Не, в рода няма пчелари. Нито от едната страна, нито от другата няма пчелари. А какво е предизвикателството, когато човек започва от нулата тази дейност? Доста голям. Много информация, много неща са свързани. Трябва да знае човек. И най-вече да има желание. Да обича пчелите. Това е най-важно. Понеже виждаме ваши нововъведения, може ли да обясните? Нововъведение? За първи път обаче го виждаме, а пък доста коши, нали? Това си е поилка за пчелите, да не губят време да ходят на дълги разстояния. По принцип в населеното место тук в Драговищица имаме и река, имаме и дере. Но тук не губят време. Като лятото, това рано на пролет, я подгряваме. Водата се солар. А сега не, вече, защото не консумира толкова много вода. Вече е тръгван към зазимяване. Не имат нужда от солар. А когато пчелите пият много вода, какво означава? Че се отглежда доста пило в кошари. В момента има пчелички, не е спрял, не е много, но има пило. И това се дължи изцяло на климата. По-постудено още реагират. А климата точно на този пчелин как го характеризирате? Като благоприятен или въпреки трудностите? Значи всяка година е индивидуално. Значи този пчелин ми е на
560 надморска, а другите два пчелина са ми на 900 надморска. И миналата година, 24-та година, пчелите на по-голямата надморска височина бяха по-добре. Докато сега е обратно. Сега тук на тази надморска височина този пчелин е по-добре като сила на семействата и като, да речем, доби на мед. Докато другите в планината тази година са ми по-зле. Може би по-голямата суша. Те са ми районите просто. Там няма никаква вода на другите пчелини, много отдалечени източниците на вода и всичко. По-сурови са условия.